Само погледнете. Това е един цвят. Какъв майтап? Цеквасата. Няма маничко. Не всичко се случва перфектно, не всичко се случва по дебелата книга. Тук ще бъде така. Добре дошли, приятели, в моя YouTube канал Вас да спря. Това е първото ми видео. Ще ви потопя в светът на автобоядисването. Това ще бъде канал за авторепаратура и ще видите много интересни ремонти в него. Ще прекарате дните с мен, за да видите какво прави един бояджия на всекидневна база. Ще участвате във всички боядисвания, ще споделя с вас доста интересни неща по време на боядисванията, ще видите доста неща от кухнята, които предполагам, че ще ви бъдат интересни, ще видите доста добри ремонти и не чак толкова, защото не всички са чак толкова добри, не всичко се случва перфектно, не всичко се случва по дебелата книга, понякога трябва да се извършат и не чак толкова добри ремонти, но пък да свършат работа за клиента. По време на работа ще разбере защо не всички ремонти са професионални. Има си причини за това, но когато стигнем до там, просто ще ви бъдат обяснени, споделени и така. Така че се хващаме за работа. Днес е понеделник за мен. Преди обяд си довърших работата, която беше останала в петък. И сега след обед имам да свърша още две коли. Тоест имам да правя доста коли, които ме чакат, но тия две са на дневен ред. Сега ще ви покажа за какво става на въпрос. Така, тук имаме един Defender, на който вратата му е леко ударена. Това го взема от един колега, който в момента не е на работа, защото има малко медицински проблеми. Така, този ръб на вратата беше подгънат ето тук. Беше подгънат, малко се прецакала боята отвътре. Ето. Може да видите, че само да ви покажа. Боята се е пукнала, понеже беше сгънат ръба и тук, където го е отчукал, ще трябва да го буйсаме малко отвътре. Тук е сложил малко кит. Аз ще трябва да го довърша. Значи ще видя по-направо. Може би няма да е точно каквото искам аз да бъде, но аз ще го отремонтирам. Ще буйсам цялата врата заради това нещо, бяла врата, ще бъде бойдисана, може би до ръба, за да си спестя махането на огледалото и лайсната. И те всъщност не са маха май трудно, бяха лесно, така че може и да буйсам цялата врата. Ще видя как ще се разпростре този ремонт като работна зона. Разбирате ли, защото той ремонт изглежда винаги малък, но когато започне да се работи, работната зона става доста по-голяма. Ще махна дръжката. Е с кабел за отключване. Okay, let's go. Ще трябва да прелеем в калника. Бяла боя, доста често ни се съвпада цвета. Бялото е доста труден цвят. Не е така елементарно, както изглежда. И другата коя, която ме чака, тук е това Мерцедес. Тази цетка AMG. Тя е много бърза поправка. Тук съм я сложил, за да мога да започна работата. Долу на бронята има лекичко отраскано. Значи клиентът иска само това нещо да се оправи и е тук отгоре на централната част на бронята отгоре да бъде малко пастиран, защото така малко по-надран. Знаете, товарния отсек е тук. Варят са неща от багажника, има разни дръскотини. Тук има някаква дръскотина. Тук има някакви дръскотини. Ще ги пастирам само леко и това ще бъде. Тя колата е за продаване. Така че клиента не иска много да се занимаваме с нея. Но първо скачам на Defender, защото имам работа с филър да слагам тук. Също така двете степенки, много интересно. Тръбите са ръждясали. Така. Тук пак ремонта, ето идваме на темата за ремонтите. Тук няма да се извърши някакъв професионален ремонт, защото тая ръжда,
Тук пак всичко е от клиентите искат да го замажат, за да може да заминава по-бързо този автомобил. Това пак е за продаване кола. Тук тръбата ще бъде почистена, колко може да бъде почистена. Праймер се сложи и после трябва да се пусне само предната част черен мат. И това е. За да стане хубаво, степенките трябва да се свалят, трябва да се почисти много добре, което ще оскъпи доста повече труда и хората не искат да дават пари обаче. Вижте, че колата е нова, тук много пари не им се дават. Така, ами да се хващаме на работа. Днеска идеята е за следобед да взема да буйсвам тази врата. Това е идеята, това е плана. Атаката там да се сложи на Мерцедеса шприц. Тук тази врата да се буйса, тия неща остават за утре. Сутринта много набързо да се дооправите тия. И така, се хващам на работа. Понеже му знам възможностите на моя колега и си знаех, че той всички филер, който го е сложил тук, въобще няма нищо общо с цялата ситуация. Понеже тук така го е чукнал, че го е изкарал толкова много навънка, че просто нямам думи, нали. Сега ще го чукна малко да го изправя къде трябва да бъде и ще сложа филер наново. Понеже не видях вратата как беше ударена, и я взимам след като е започната и нещата изглеждат малко по-сложни за мен, понеже не мога да си представя как точно беше ударена. Нали? Но сега ще го наглася много набързо. Тая тъжка вече почва да ми пречи, от сега виждам, че трябва да я махна. Сега тук този кит трябва да е дръпнал вече. Да го изкуря, дали ще трябва да сложа още веднъж да обера така финно накрая. Да махна дръжката, може би първо ще махна дръжката, ще покажа как се маха дръжката на Defender. Супер лесно. Просто ще покажа, за който не знае, разбира се, откъде се маха дръжката на Defender. 2021 година. Правилно видите, ви казах, че ще направя един не много професионален ремонт, като направим тази степенка, групавата. Само отпреди, както е на колата, защото искат да пръсне само тая предната част се пръсне, просто се махне ръждата. Не можах, както виждате, махнах я. Сега ще почистя по-добре ръждата, ще сложа праймер, ще го оставя за буйсване. Пак само там предната част ще буйсвам, но ще го направя по-добре, отколкото на автомобила ще да стане съвсем аматьорски направено. Сега се върнем към дръжката. Така отварям вратата. Супер лесно се маха дръжката. Тук имаме тая тапичка с направо тверчица. Я премахвате. Сега държа малко от това и ми се получава малко по-трудно на мене. Защото тя е
Ето, вижте как има ръбчета, така че трябва да излезе първото ръбче, нали? Има две ръбчета, за да изкочи. Така, махаме тая тапичка. Вътре има Torx 25 или еврейска звезда. Видяхте ли къде? Еврейска звезда 25 или Torx 25. Развиваме тая 25-тичка. Няма къде да падне. Тя просто се развива и остава там вътре. Така. При което този част излиза. Първо, патрона. Оставям автомобила вътре. Хоп. Така. И след това тази дръжка излиза много лесно. Нищо не я държи. Дръжката излиза само така с приплъзване. Хоп. Така използвате насам. Насам я използвате. Дърпате и използвате насам дръжката. Сега тук имаме кабел. Ето го кабела. Той си остане тук. Клипсичка тук. Натиска се тая клипсичка. Хоп. Сега аз какво правя? Това ще се го вържа с тиксо. Ще го пъкна вътре и тиксото ще го залепея тук така, за да не го изгубя. После отлепвам и издърпвам обратно. И всичко е наред. Махаме тая гумичка от тук. Хоп, чудесно. Сега тук вратата спръща, мога да отворя. Оп, успях. Иначе моя скукичка, защото пак с малко ще ви покажа. Нямате проблем. Аз сега вратата ще се оставя затворена. Вътре свети лампата. Вратата е отворена. Лампата свети. Нали знаете, скъби са акумулатор. Може да я спрете оттам, ако искате. Може да не я спирате. Така, какво правя аз тук? Заключвам. Хоп. Вратата остава затворена. Лампата ще изгасне. И нямам проблеми да се отварям, да затварям вратата. Да, прах може да влезе вътре, но аз тук ще пусна един вестник, да не влиза прахоляк навътре. И тук отвътре пак ще седна. По принцип, ако искате да се отваряте и се затваряте, то ще трябва, разбира се. Вътре се вижда чопакаре. Ето го е там чопчето. Металното, което дърпа и отваря вратичката. Така, айде да тръкнем и да продължаваме. И така, буксата ми е за малко да падна. Буксата ми е залепена, пусната е вътре, не ми пречи. Това нещо не ми трябва да се сега от тук, няма да махна. Не ми трябва това нещо. Тук съм се приготвил малко 80 шкурка, малко 180. Просто да тръкна леко този участък на ръка. Чудесно! $320. Да не забравям отвътре. Малко 320 да си отворя работна площ. После ще бъде боядисано само е така до ръбчето тук малко, тази част. Облепваме набързо. Ето виждате, това нещо е готово вече, облепено е, кита си е на мястото. Тук съм облепил, така съм обърнал мекичко ръбче, както джобче така да се получи. Аз ще шприцвам, ето така. Ето така ще шприцвам, въобще няма да стигне до края.
Така се прави. Но преди да объркам шприц за тук, скачам на C-класата. Набързо да изтъркам това да го облепя и двете на един път да ги шприцна. Окей? Айде така ще го избачкаме и това нещо. $320. Работа готова. Чай. Облепам. Виждате докъде ще бъде праймера. Няма да се пръска до ръбовете, да не се образува тръбове, разбира се. Малко на този ръб. Така. C-класата. И на нея маничко праймерче. C-класата е готова. На Defender след 10 минути някъде ще пръсна още една ръка. Праймер. Слагам му инфраред лампата 15 минути и търкаме за боядисване. Така, отворих вратата, пръснах и малко и отвътре праймер. Пистолетът ми вече се мие. Отпреде. И сега ще сложа лампата. Искам само да погледна номера на боята. 1AA 1AA Fuji White. Много неприятен цвят. Точно за това ще трябва и да пръстим калника. За това време ще си измия пистолета, докато това нещо ще се изсъхне. Лампата ще се го изпече. Аз ще отида, ето виждате лампата, къде е, насложил съм на разстояние около не повече от около метър някъде, не по-наблизко. Ще си измия пистолета, отивам да объркам боята, защото днеска трябва да я боядисаме. Ако ми остане време да боядисаме Мерцедес, ще бъде голяма работа. И така, продължавам. Така, приятели, исках само да включа набързо. Това нещо се пече още тук. Отидах в миксинг стаята да си объркам боята, обаче преди това реших да проверя цвета, нали, все пак за всеки случай. Само да я покажа всъщност за какво става на въпрос. Така, цвета има 5 варианта. Само погледнете. Това е един цвят. Има 5 варианта. Нали? Горе-долу на телефона ми се вижда, че и 5 имат разлика. Един е по-син, един е по-червен, един е по-бял. Но това е за сега. Аз ще си избера един цвят. Затова и ще вляза в задния калник, защото цвета е наистина много неприятен, това е белия. И да, окей. Отивам да объркам боята, след като си избера цвята. Така, лампата вече се е свършила работата. Това са 15 минути. Твърдо като скала. Обаче няма да мога да го боисам до тук. Много нагоре се дигна ремонта. Затова ще трябва да махна лайсната с огледалото. Мисля, че на тия коли се махаха лесно. Да, значи трябва да махна тази пластмаса. Има 3 болченца с ключенци 8 трябва да се развият.
ще има повече, това 25 е тук. Браво симпатяги! Не казвайте, че сте го скрили. Какъв майтап! Така, приятели, както виждате, нищо не се получава лесно на бояджията в работата. Така, лайсната е махна. Малек. Лайсната е... Така, лайсната я махнах. Голям етап. Понякога някои неща наистина просто нямам думи. Инженерната мисъл върви много сериозно. Значи това е нещо глупавото. Е сложено тук и пречи на лайсната да излезе, нали? Защото лайсната е отдолу. Така. Обаче ето и глупавото нещо. Вижте как се отлепи. Смятайте как е залепено, нали? Оригинална работа. Основата се отлепи от металната част, нали, лепилото. И ще много лепило ще го залепя, нали? Това не е нещо фатално, ама самата основа е залепена за колонката с двойно лепящо. Отвратително глупава работа. Значи отвратително глупава работа. Вижте, тук има щипка, но там е двойно лепящо. Нали? Вероятно, добре. Ще махна основата. Ще махна основата всъщност. Нали? Ето. Как се разлепи? Супер смешно. Не знам кой го е лепил, нали? Може би в пяната смяна са го залепили и сега ще го премахна. Ще използвам лепил, ще го залепя още от сега предварително. И да може да ми е готово, къде е време да го сглобявам. Добре, чудесно. Смях в залата. Да се подготвя тук, защото стана 4 часа, приятели. Имам час и половина да свърша тази работа. Май няма да стигна до Мерцеса. Мерцеса ще остане за утре сутринта. И сега махам това нещо и го залепям към другото нещо. Абе, тия новите коли са страшна работа. Значи така са построени, че чудо. Да, още ме е смешно. Сложих по малко лепило, където беше старото лепило, после ще махна това двойно лепящо тук, ще сложа едно ново и ще сложа майсната, след като боисам колата. Ако излишни маневри, но, както ви казах, живота на бояджия. Така, чудесно. Прибираме до това на сигурно място. Малко 320 на ръка. На ексцентрика с мекия плот. С зеления скоч брайт минаваме хубаво всички ръбчета да могат да бъдат хубаво добре матирани. Някъде хубаво всички ръбчета, които не съм успял да ги мина с машинката. Така, с приятелчета готови сме.
Истинска пот. От работа. Така. Пота е готова, подготвена, шкурена. Това пода е почистен. И почвам да облепвам, да. Окей? Тук ще бъде така. Вътре остава дупката, понеже реших, че ще направя нещо много бързо. Ще пръсна малко бяла база тук. После ще лакирам с спрей лак, който съхне много бързо. Затварям вратата и продължавам да бойдисвам. И така ще си спестя малко облепване. Половин час по-късно, когато е облепена, обезмастител, силиконова кърпичка, боята, стрелям. Приятели, приключих за днес. Defender е бойдисан. Закъснях малко, половин час. Повече си дадах работа. Но пък се строеше, защото приключих колата. Така не изпълних всичко по план. Имах желанието да бойдисам и Мерцедеса, ама стана вече много късно, 6 часа. Така че не мога повече да остана. И утре е ден, утре ще бойдисам Мерцедеса и ще довърша Defender-а. Ще пастирам леко това, което съм бойдисал и ще бойдисам степенките, ще ги монтирам обратно, когато утре трябва да заминава. Сега отивам да си измия пистолетите и да си тръгвам. Така че това беше за днес. Един бърз следобед в света на бояджията. Вас да спреер. Може да се абонирате за канала, да го лайкнете и да шернете, ако искате, видеото на някой приятел. Благодаря ви и коментирайте задължително дали ви е харесал контента, който съм направил. И ще се видим в следващото видео. Чао!